Средната възраст на тези килими е между 150 и 200 години и са извадени като от някой от отсрещните къщи, току-що, тук на границата между стария и новия котел. И не случайно са донесени символно някак тъкмо в това Галатанското училище, една от малкото сгради, оцелели при последния опустошителен пожар в котел през 1894 година. Как станало? Едно момче демонстрирало с кибрита и макета песента на своите дядовци и бащите си, че котел го сабя не сече и огън не гори. Стига демонстрации, стига палежи. Можеш и да не се закрива художественото училище в града и да се пренася в Сливен. Котел си е котел и тук естетиката е като в котела на времето, изварявана, калявана. Днес все повече затваряме в музеите естетиката като символ на днешното време, в което истински красивото става резерват, а подмяната подскача щастлива по улиците и сцените. С две думи, нужно е така качеството да се върне като живот и сила на котленската жена, реално да се пренесе умението. Тогава ще дойдат и туристическите такси, които не са в крайна сметка най-първата грижа да оцелее един народ, колкото и успешен да е туристическия сезон. Важно е как влагаш припечеленото в какво. Леля Величка дори ме надминава по ентусиазъм. Този занаят ще го бъде. Този занаят, той е златен занаят. Няма да са за три. Аз наново ще се възроди. И нашата цел е точно това, да възродим занаята. Защото това е... Котленки са си издържали семействата с този занаят. Той е незаменен занаят. Имало ли е при теб да дойде един млад човек? Това са художници. Научила съм много. Ама сега в последните години да кажа... Последните години не се хващат, защото много е трудоемко. И физически е уморително, и модел се следи. Това са художници без четка. Тази жена е за поет, не е само за художник. И както обещах, грабвам с нейно разрешение заглавието, което подсказа. Настоявам за демонстрация. Древните хора по необходимост са започнали да приплитат клонки, вейки, треви и да ползват постелята, за да е топло, особено през студените дни. Ползвали са две близко стоящи, растящи дървета, на които са отсичали първите разклонения и там са слагали напречно дърво, което е служило за горно кръсно. А долното кръсно е било тогава подвижно. Докато сега долното кръсно не е подвижно, горното кръсно е подвижно. Вземаме клапцето с лявата ръка, вземаме в уста. Това значи тази летва, горният цяп, определя устата. И с ногти се набива нишката. Дясната ръка вади долните нишки и става приплитането на самия вътък. Прави се един прием, се набиват, нанизват се 6 ушички. Ушичка значи един вътък на ляво и един вътък на дясно. Това е ушичката. Имам син, който може да тъче. И ми помагат, децата ми помагат при сновани, при такани, все ми помагат. И как работи си, някъде и дойде и си тъчете? Да. Вечер? Ами да. Сериозно? Съвсем. Преди в всяка, не във всяка къща, но през къща имаше стан, котлянски стан с килими. Сега, понеже е много трудоемък занаята и възрастните килимарки се отидоха от този свят и останахме малко. Колко сте, Лелю Величко? Абе, има към 200 жени, предполагам, в града. Най-малко има вече.
са останали. Но може и повече да са. И да всички ли могат да тъкат? Ами, това е занаят, който се предава от майка на дъщеря. Всички тъчем. Връщаме лентата, както си е било. Не от самото начало, от прането на вълната, като я донесат мъжете, но поне от мотането на кълбетата. Ама това се прави навсякъде, не е само по котел. Има ли си тук нещо специфично? При мотането е да, това, нали? Да. Келимарското кълбо, крайчето се навива на палеца. Две-три намотки. След това на кутрито и на палеца се кръстосва тук нишката и се прави кълбото. Знам, баба ме учеше като малка. Ами той за наята са. Нищо. Аз ще го... След това се стяга в средата, прави се примка и се къса. Ето и сега ето кълбото и агро, е готово. Агро ТВ е съпричастна. Да. Продължаваме с Вера Таскова сред експозицията Котленска тъкан. Шанса да видим не само килими, но и несравними икони от тъкан на Петранка Чифларова. Сега е момента да разберете как шарките отличават чипровския и котлинския килим. Тук са изложени най-старите, най-интересните, хубави котлински модели. Ето, например, този прекрасен килим се нарича динени кори. Динени кори? Динени кори. Това не са цветчета, това са части от диня. Самия килим не е много стар, но моделът е един от най-старите котлински модели. На земята килима и килима отсреща са от един и същи модел. Той се нарича фучила. Фучило е стара котлинска дума за хвърчило. Този ромб трябва да бъде хвърчилото. Най-стария килим, който е, моделът е също един от най-старите и се нарича огърлиците. Ромбовите при него са нанизани надолу като нанис, като огърлица. Но несъмнено най-богатият, най-красивият, най-пишният модел, котлински, характерен наистина само за котел, това са прочутите кадряви звезди. Кадрявите звезди, имаме три килима от тях. Ето този, датирания долу 1860-та и отсреща килима, който е с българското и френското знаме и с името Олга, също е кадряви звезди. Добре, могат ли чипровските майсторки да направят котлински килим с кадряви звезди? Къде се разликите? Къде са? По принцип, всяка добра килимарка може да изтъче всичко. Но наистина между котлинския и чипровския килим има значителна разлика. Котлинския килим е уникален с това, че по начина, по който се тъче в котел, не се тъче никъде другаде в България и никъде другаде по света. Коя е тайната? Тайната е, че нишките от основата на килима не са подредени една до друга, както в чипровския килим, а са разделени по двойки. Тоест в котел се тъче на чифт. Това какво дава? Още това, по-богатите орнаменти? Това дава, че котлинския килим е малко по-дебел от чипровския, но чипровския е по-плътен. Когато го погледнете на светлината, по-малко или почти няма ажури, дупчици. В котлинския съвсем естествено при натрупването на цветовете, между двете двойки нишки се образуват малки ажури, малки дупчици. И това би могло да се приеме за малък недостатък на котлинския килим, нали? Но в същото време пък този начин на тъкане има и едно огромно предимство, което е накарало котлинки да оставят точно този начин на тъкане. Две жени, две истории, две надежди. Килимарството да не е само в музея.